Лесна работа. Гледал съм Вели как го прави хиляди пъти, а тя дори не се справяше добре. Ало, чувам всичко, аматьор такъв. Хайде по-сериозно. Трябва да разберем какво мотивира служителите на хотел Интерконтинентал София. Кой да си избера? Здравейте! Може ли се представите и да ни разкажете с какво се занимавате? Казвам се Николай Недялков и съм консьерж в хотел Интерконтинентал София. Казвам се Мария Борисова и работя в Интерконтинентал София като старша камериерка. Казвам се Елена Георгиева и съм мениджър продажби, срещи и мероприятия. Как изглежда един ваш типичен ден тук? Мой работен ден е както еднообразен, така и много различен. Разговори с клиенти, изготвяне на оферти и договори. Като цяло се занимаваме с организация на частни трансфери, частни шофьори, резервации за ресторанти. Какво ви кара да останете тук? Работата ми с клиенти и организацията на събитията ми носи лична удовлетвореност и желание да се развивам. Динамичната обстановка, това, че срещам с нови хора всеки ден. Може би моите колеги, с които работим неуморно. Коя е социалната придобивка, която Интерконтинентал София ви предоставя и използвате най-често? Допълнителното здравно осигуряване, към което съм включил цялото си семейство. Ползваме ваучерите Идан Ред, които се приемат в хиляди търговски обекти. Може ли да ми покажете президентски апартамент? Чух, че е невероятен. Да, разбира се, с удоволствие. Заповядайте.